път в най-новата гръцка история партия, която не свързва себе си с политическия център и се определя като радикална, печели властта и то по демократичен начин. Това беше нормално при кризата, която се така закотви дълбоко в водите на морето на Гърция и в самата Гърция, защото се предприеха крути мерки, особено данъчни. Тук стана така наречената хиперданъчна инфлация. Днешните избори са може би и най-предизвестените в най-новата история на страната, чието резултат бе известен седмици преди провеждането на вота. СИРИЗА представя една популистка предизборна платформа, нещо, което се харесва на избирателите. Въпреки че голяма част от избирателите всъщност не вярват на СИРИЗА, 62% от гласоподавателите граждани готови да гласуват за СИРИЗА твърдят, че не вярват, че ще си изпълни основните обещания. Въпреки това ще гласуват за тази партия. Мисля, че има едно такова искане в обществото за политическа промяна. Ако има някаква изненада в изборните резултати, то е голямата разлика, с която СИРИΖА победи. Η διαφορά είναι μεγάλη, αλλά για μένα προσωπικά αναμενόμενη. Διότι η κυβέρνηση αυτή αναγκάστηκε να πάρει πολύ σκληρά μέτρα για να μην χρεοκοπήσει η χώρα. Και αντιλαμβάνεστε, αυτά δεν είναι ευχάριστα για το λαό. Έπειτα υπάρχει μια μερίδα Ελλήνων, κυρίως στη μέση τάξη, που θεώρησαν ότι τα έχουν χάσει όλα και δεν έχουν τίποτα άλλο να χάσουν, ακόμα και αν φοβούνται, αν ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ. Και απ' την άλλη πλευρά, συνήθως σε τέτοιες επιλογές, πολλές φορές γίνεται η προσπάθεια να δοθεί εντολή σε έναν με τη σκέψη ότι ίσως κάτι μπορεί να καταφέρει. Δεν μπορεί να καταφέρει κάτι έξω από τα όρια και έχει υποσχεθεί πάρα πολλά, τα οποία δεν μπορεί να κάνει. Ωστόσο, έχουμε δημοκρατία. Αυτή είναι η κυβέρνηση. Είπαν ότι θα συνεργαστούν και με άλλους. Αυτό είναι καλό, δεν είναι κακό. Και ελπίζω να προωθήσουν μια πολιτική η οποία θα προωθεί και την ενότητα των Ελλήνων και τη συνεννόηση του πολιτικού κόσμου. Първите знаци на възстановяване на гръцката икономика в края на управлението Самарас Венизелос явно не са били достатъчно убедителни. Мисля, че има голяма умора в гръцкото общество. Говори се за икономически проблеми, говори се за дефицити, говори се сега за първоначалния излишък. Много е силно искането за политическа промяна. Освен това, през 2012 година, когато се проведоха пак извънредни избори, основната тема беше именно дали Гърция ще остане в еврозоната със своите дефицити и с огромни си натрупан държавен дълг от порядъка 320 милиарда евро в момента. Този път, мисля, че гражданите просто искат политическа промяна, въпреки неимоверните икономически трудности и въпреки, че те се остават на дневен ред. Безспорно една от заслугите за категоричната победа на СИРИЗА е и личното обаяние на нейния лидер Алексис Ципрас. Като политик той е блестящ, харизматичен. Това е безспорно. Аз мисля, че голяма част от успеха на тази партия се дължи на неговите лични качества. Той е много умен също така. Значи той не е само чаровен, но е много умен. Аз забелязах, че той тук поне последните една-две седмици избягваше всякакви споменаване на такива крайни действия, които биха могли да отблъснат някой от колебаещите се. Сега практически опит при него е нулев като държавник. Всичко това предстои първа да си проличи. Много се страхувам за Гърция за тези 2 месеца, които предстоят сега, тъй като той започва, това правителство, ако е самостоятелно, да започне много тежки преговори с своите кредитори и много ще зависи от поведението на останалите партии. Според мен, те би трябвало да подкрепят това правителство, който и да е то, да го подкрепят в тези преговори, да постигне по-добри условия за Гърция. След това, нека се карат вече, се разпределят местата и политиката и всичко останало. Несигурността от изхода на преговорите с кредиторите най-вече чувстват банките, от чието трезори всеки ден се изтеглят милиарди евро влогове в очакване на евентуален Грекзит. Аз мисля, че не е много вероятно, поне в близко бъдеще, да видим такъв вариант. Обърнете внимание, че 80% от гражданите в Гърция са за оставането на страната в еврозоната. СИРИЗА също твърди, че ще се бори за оставането на Гърция в еврозоната, въпреки твърдата си линия в предстоящите преговори с европартньорите. Мисля, че СИРИЗА, въпреки популистката си
предизборна кампания ще бъде принудена да направи големи компромиси в преговорите с кредиторите на Гърция и в крайна сметка ще се опита да изпълни поне някои минимални условия, които да обезпечат оставането на Гърция в еврозоната. Каква част от предизборната си програма обаче може да изпълни ΣΥΡΙΖΑ? Δεν μπορεί να γίνει κούρεμα του χρέους, γιατί το χρέος βρίσκεται στα χέρια των κρατών και πρέπει να ερωτηθούν κοινοβούλια, πολιτικές δυνάμεις κτλ. Αντίθετα, μπορεί να γίνει ένα είδος έμεσης αναδιάρθρωσης, επιμήκυνσης και μείωση των επιτοκίων. Επίσης, δεν μπορούν να δοθούν όλα αυτά τα οποία είναι υπεσχημένα και τα οποία έχουν ένα κόστος που υπερβαίνει τα 10 δισεκατομμύρια. Πιστεύω ότι μπροστά στα προβλήματα θα δει ρεαλιστικά τα ζητήματα αυτά ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ακούστε, στις προθέσεις όλων, όλοι καλές προθέσεις έχουμε, στις προθέσεις όλων είναι ο λαός να περνάει όσο το δυνατόν καλύτερα. Το θέμα είναι αν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Εγώ εύχομαι να κάνουν ορισμένα πράγματα από αυτά που έχουν πει ως κυβέρνηση, να προσπαθήσουν. Και εδώ είμαστε κι εμείς που πιστεύουμε στην Ευρώπη για να στηρίξουμε γενικότερα τη θέση της Ελλάδος στην Ευρώπη. Ако като министър-председател Алексис Ципрас не изпълни предизборните си обещания, рискува да последва съдбата на предшественика си Андонис Самарас. Преди 2 години, преди да вземе властта Нова демокрация, в смисъл тя не я взе сама, но преди да стане министър-председател Антонис Самарас, той беше абсолютно против всякакви така наречените тройки и всякакви подписвания на договори и така нататък. Той с това спечели изборите. Това обикновено и във всяка страна нормална се връща обратно, когато не го изпълниш, когато взимаш властта чрез една платформа, която промениш след това веднага, ти си обречен. Заканите на СΥΡΙΖА за твърда игра с кредиторите обаче трудно ще се реализират. СΥРИЗА още от следващия ден, като състави правителство, ще бъде принудено да се сблъска с огромни проблеми и ще се принуди да се обърне и да се отметне от много от гръмките си предизборни обещания. Например, СΥРИЗА печели до голяма степен, защото обещава една амбициозна социална програма на стойност 12 милиарда евро, а тези пари просто ги няма. Не е ясно къде ще намери тези ресурси. СΥРИЗА ще трябва още веднага след сформирането на новото правителство, което смятам, че ще е коалиционно, да организира избора на нов президент, заместника на сегашния президент Карлос Папулиас. Ще трябва незабавно да започне преговори с кредиторите за приключването на сегашната, текущата спасителна програма, а това няма да е никак лесно, защото СΥРИЗА отказва да преговаря с кредиторите на тази тема. Успоредно ще трябва да започне незабавно преговори за съставянето на нова спасителна програма и смятам, че ще има много сгъстен график. С всички тези трудности ще трябва да се съобрази новото правителство. Мога да кажа една конкретна дата. В края на юни, до тогава поне, трябва да е ясно дали ще има нова спасителна програма, за да може Гърция да се изплати големи дългове с падеж през юли и август. Само през юли идва падежа на голям заем от порядъка на 3 милиарда и 400 милиона. Гърция трябва да се осигури тези средства, за да може да си изплати, да си погаси задълженията към кредиторите и да не се окаже в платежоспособност. А Гърция ги няма тези пари. Само текущите разходи на гръцката държава в момента са около 4 милиарда и половина на месец. Министерството на финансите обявява, че в момента разполага само с 2 милиарда. Очевидно е, че новото правителство ще трябва незабавно да започне преговори, тежки преговори, за осигуряването на финансирането на Гърция.